И здравейте, уважаеми зрители на YouTube, аз съм Елементото и сега ще играем също World of Tanks, както винаги. Надявам се този път да съм оправил всичко, мапага и всичко да стане как трябва, защото и Гошко му казвам. Аз го казвам. Гошко капитана, Гошко капишвана. На линия ли? Да, айде. Гошко капита. На това взимам му сега ще се отказвам. Значи на то петичката. Петица. Чакаме малко. Още се чуда лек танк ще си запазя елацето, че много макефи, като си го запазиш ще пече с много пари. Нищо, че не съм. Нищо, че не съм. Давай петичка. Нищо е, че не съм добър с леките, с това със сигурно ще съм добър, защото то просто е уникален танк и да ви кажа. То бързи. Много, да. Има българи тук. Един най-горе шестица от нашите. Каве, двойката 100 направо си го правя. Всичките ги дъпча от тук. Ти не знам. Каве, двойката малко трудно, ама иначе си ги дъпчиш и ти. Каве, ад. Това е проблем, обаче моето уреди е силно и има места. С двата регистра мога и да го цепна поне веднъж. Значи тази карта много мраза, защото изобщо не знам къде е хода. Затова мисля, че ето там. Или там пред линията. Значи модпака не ми е станал. Пак дали старото с точката, значи аз поне го бих направил по-различно. Това модпак ви го казвам Трего. Джобото. Препоръчвам ема си го тега, защото не знам какви грешки давам, че трябва да се апдейтне нещо си, не мога да се занимавам с такива глупости, защото го тега на най-новата версия. Не мога да се занимавам нещо напред, сега ти пребават, затова си го взимам един наследен, как се казва. И си оправям проблемите. Така, идваш ти при мене, защото ето Хелкат навлиза в нашето пространство набързо, не той с катери. Червене. Идваш тук и ми пазиш гърба. Аз ги държа отпред и ги държиш отзаде. Зад мене, ако изгледат някой е тук отгоре над линията, цепиш. Епа, то на тебе какво прави? Дай му. О, нема дупче. Отстрани. Глупа, бе да си искам. Зареждам. Още малко. Давай, той не може да се завърти. Целиш такива във веригата, що? То трябваше в тиквата го цела. Значи артилерията идва и тук. Артилерията е тук и изобщо не мога да гръмна. Пази, че да не допътаме. Он излезе, май. Тръгваме, нападаме. Давай. Тръгвай. То каве двойката е мъртва. Тая каве двойка не знам какво правиш. Тръгваме и ги избиваме всички до крака и да. Отиваме им базата, ама те тия. Колмълбето е запазен за мен. Ще вземеш, разбира се, идваш бързо, ти си по-бърз от мен. По-бързо, той е банен като тубан. Ето. Ти да затръща. Отива нападя, ще се виждаш. Жалко. Само бой. Ми измеря, аз не можах много. Измеря набързо всички. Опа! Хелката е мъртъв, кромна поне. Колко не е добре. Някой му отложи малко. Не е много. Той е обърсите. Оправихме ги всичките. Аз не че взех много. 275 демидж. Аз спиха много Така. Дай с 6 тежък си аз. Това ми трябва колко бе? 4, 3 или бех? 3. Ама те са
Аз имам 1002 баячка. 5 буна. Тая карта вече обичам, аз преди не обичах да знаете, ама с последствие както я промениха, тъй тръгваме. Тя още е променена. Че аз не знам как си го нагърта. Обаче аз си мисля, че е по-различно изгледа сега. Тръгваме, значи това от мода ли е? Тръгваме точно напред там. Ти можеш ли това да направиш? Няма. Не. Това от мода, ама. Тръгвай. Това тази бабунка ще ти вземат ли много демиджа, като отива? Тя тази бабунка, аз не знам дали съм в най-якия да купувам, не помня, ама не. Трудно е за оцелване такова нещо. Малка е. Тръгишка по мен. На това според мен е лесно само да се троши това купово. Амора. Нема ми гърмищчета, не. О. Патроните са ми ефтини. На мен са ми без пари. Чай, че ще да цепна наши. 42 без пари. Цепна каве На на тази цето. бабунка ще му стане ли нещо на това? Това със сигурност, той е петичка. Беше шестичка, ова е шестичка. Затова изглежда по-огромничък. Като шестица. Би трябвало да си запази оръжие. Не точно неговото, но поне по-силно, отколкото са му дали са. Той сега е като някакъв капут. Днеска давай Юрий Бойка. 2. По диема. Да. Телевизията го дава. 2005 година. Размазай. Ти да не си целил, бе? Не, някакво хеви. Ти си М6. Някакво хеви е целило по нашите и убило един от нашите. Внимай, тук има зелени, аз съм. В. Беги. Убих ме. Ме ще ма тресне пак, айде бегайте. Не мързи. Ай го и тебе. Мене обаче яко повече. Нема ми нищо назад. И то петица ми са прави на... Мале, той по-голям от мен, ама... Ми страска един път да го правим. Нема да върнеш назад. Айде, това го подпаля. Айде, некъв налепи. Зад нас, брат! Сега ще му отрепат. Зад нас. Ще ви правя знакът. Де е от този крузер? Крузера са тър. Задница ми. Вие са от другата страна. Вие са Мале! на другата страна и отгоре. Тушено да ти попара. Идат ни и от там, значи загуба е хора, но няма как. Опа, остана съм. Не. Също ударя. No. Мамицата ти мръсна курска. Най-пъсно. По-кука, бе. 6. Соня съм му изкарал, значи 5. Чакай, бе, с кой. Това да му да работи. Това ще те направят на лам. Бъл, Рим, не. Има един, бе. Къв беше? Теодор. Тетката. Тетката, червенката патка. Тия ни превъзхождат. Мале, ще ги пукам на световно. Ти трябва да ходиш на тази крапа, знаеш ли е трябва? Не, аз ще капвам по базата. По принцип да капваш, ама иначе тук не се креш и цепиш и изграда. Със сигурност тук ще те правят на шиши.
Аз ще идвам за вас. Ти ще бюри. Че там няма да излизат хора. Трябва да се крили да ми падиш гърба, можеш ли го това нещо? Не, защото съм като хартия. Значи аз да ти паза гърба ти отпре. Да съм още по-мека. Значи искаш да си по средата и двамата пазят. Гледай какво правиш. Абе, човек, ти си взимаш от кръвта. Мога да ма буташ, ама по-лекичко. Дай му малко газ, ама намали като стигнеш. До мен. Натисни му газта като човек и има бутно. Гледай как се запази. Мале, бира. Тупено. Не натам. Не натам, направо надолу. Виж къде е право надолу. Много съм бавен. Артилерията ги мраза абсолютно как ми траска като. Елкалъв. Значи, че на ония на Юрий Бойка двойката дето. Леко. Добре. Знаеш какво каза ония дядката, не го знае, дето помагаше на ония. Да му откъсна пръстът. Не бе, другия бе, дето помагаше на черния ония, американец. Американец, да бе, американец, него точно. Знаеш какво каза дядката? Искам да го смаеш като капут. Верно. Викаше на български беше? На български беше. Как ли паме? Да ги чакаме там да ни дойде. Значи отпречи ми до таз от тука. Газ да реши мога да натисна. Нави. Натисни газ. Лей! Цепи! Дай, аз съм. Пак, оня. То се спрямо. То каве. Каве, дай да му мина. Дай да му мина. Майко, пата и пръщя като да. Мале, ако можеш зад мене ги цепнеш. Бягай. Абе, как ма дупчат с купола, бе, точно, бе. Изкапане купол, не, бе. Ако той назад казва и да се премести. Да, ще покажа. Купол, аз ви казах, че купол му е като на хартия. А вече моля. Зад нас теля. Чертил, не. Нема как. Пази ме оттам, айде. Маница да ти мръсна. Нямам комплект, цели го, защото ще има. Цели го колко можеш, аз умия. Не мога цели ли какво? Аз това не мога. Че си умяваш. Вика, това не. Аз колко? Аз си умра, защото като го над... Аз много тук, мале. Но яко съм. Аз взех много демидж. Значи, айде, бе. На едно кръв. Мале, много каши. Те най-екзал как се това точен. Знам, че в купола направо... Тази си го... Както не може да си креш купола. Просто го отпред ма дупчат като... Аз не се опитвах това да го дупча. Трябва да се намява по-добро прекритие другия път, на нека да може да си крие купола. Артилерията Напред-назад и ги помпа. Ще ги бим. Аз взех много демидж. Аз не мога да стигна до там, защото двигател е повреден. Ставам ептен бавен. И Верит, като ми са повредени, още по-бавен. Оня гледача. Мерача. Единия. Ставам още по-крив. Изцепя и мъртви са. За да стана в тази дупка.
съседа. Представя си, Айде, някой си бейки. минава и да го издъниш и да го... Странно. Тръгна този танк назад. Запалила. И хора, мисля, това да е за всичко за днес. Както виждате значка. Да ви. Спартанец. Колко спечели ти? Оцелете се, рикошет или не пробил победение от вражески град, вашата машина трябва да е основана с по 10% точки. Чао,